Основното нещо е, че сме първата държава в Европейския съюз, официална членка, която пише на кирлица. Тоест, това е нещо уникално. Ние създаваме, от край време България създава култура на кирлица и София като столица на тая държава просто трябва да се нареди в редицата градове, столици на културна Европа, защото просто има богат културен живот. Надявам се, че до 2019 той ще стане още по-богат. Да бъдеш столица, културна столица на Европа означава да така привлечеш много хора и много различни творци от цяла Европа с уникалност, автентичност и абсолютно имаме какво да покажем. Така че стискам палци на кандидатурата, надявам се, че тя ще бъде успешна и през 2019 година София наистина ще бъде една много стабилна и богата културна столица на Европа.